Здравейте, приятели и последователи на страницата ми "Магията да твориш живота на мечтите си" с Диана. Аз съм Диана и съм психолог. Днешната тема ще бъде отново за промяната, защото виждам доста неразбиране по тази тема, както и аз съм се лутала дълги години, още от далечната 2009, когато прочетох книгата "Тайната" и както всички, реших, че прочитам книгата, започна да мисля позитивно и живота ми се променя. Но уви, подобни книги не работят. Те са направени, за да се спечелят, авторите да спечелят много пари. Да, закона за привличане работи, но не само. Започва се оттам, обаче има няколко неща, които повечето хора не знаят и затова срещат трудности по пътя към промяната и често се отказват. Първата грешка е, че ние се опитваме да променим другите. Ние се опитваме да променим външната реалност. Всичко, което е около нас. Опитваме се да променим хората, с които общуваме. Опитваме се да спечелим хора, да искаме да сме с определени хора. Купуваме си вебинари, маратони, които ни учат как да върнем бившите, как да накараме определен човек да се влюби в нас. Защото не сме наясно, че всеки има свободна воля. И това не е възможно. Всеки човек и ние останалите, всички имаме свободна воля. И трябва да уважаваме правото на другите. И вие сега как мислите? Тези обучения, как да накарам бивши или бившата да се върне и как да спечеля определен човек и да го накарам да ме заобича? Любовта е такава мистерия, че ако вие вярвате, че може да накарате някой да ви обича и да върнете бивш, който отдавна не ви обича, значи вие живеете в тотална, в пълна самозаблуда. Това, което трябва да направим, е да се влюбим в себе си. Да заобичаме истински себе си. Тогава ние ще привлечем най-подходящите за нас хора и ще имаме избор. Ако спрем да гоним някой, който не ни обича. Това са зависими отношения, мазохистични, изобщо и предполагам сте наясно. Въпреки, че що има такива обучения, значи има кой да ги купува и вярва на това. Следващо нещо е, че ние се опитваме да направим промяна с старите ни навици, с нещата, които сме свикнали да правим. А всъщност целта ни е абсолютно нова, абсолютно различна от това, което сме желали до сега. А ние се опитваме да избъднем с средства, които сме използвали през нашия живот, които не са проработвали. Затова, когато ние прописваме желания, много често започваме да правим медитации, визуализации и да чакаме да ни се случи това, за което си мечтаем и което сме си прописали като цел, защото това по-нататък хората, които са гледали и чели Тайната, започват да визуализират, да мислят позитивно, да правят медитации, визуализации, обаче нещо не е наред, нещо се използва. Тогава започват да четат, да си купуват маратони за NLP, което пък започва да ни учи, че ние трябва да си прописваме цели. Съжалявам, тук тази лампа нещо не е стабилна. Така. Сега е по-добре. Ние започваме да си прописваме цели и отново да чакаме да се сбъднат. Или да правим стъпки, защото сме чули, че трябва да правим действия. Обаче нашите действия са продиктувани от нашите стари навици, стари негативни убеждения, модели от детството, които изобщо не работят вече. И се опитваме така с едни стари модели да влезем в новото, да променим реалността и да сбъдем нашето желание. Всъщност представете си, че имате 20 излишни килограма, искате да ослабнете. Ето, имате цел, прописвате я, искам примерно за няколко месеца, обикновено са нереалистични целите, 20 кг за един месец не може да свалим, обаче, добре, да речем за 3 месеца. Купуваме си рокля размер S, примерно 2 размера по-малка,
окачаме си я в стаята и започваме да си я гледаме. И да си казваме, ето това е моята цел, визуализираме, виждам я, представям си как ще изглеждам, когато отслабна, представям си въобще, като се облека тази рокля, къде ще отида, въобще представям се във всяка ситуация, ако аз съм такива килограми, които искам да тежа. Обаче не става. Добре, почваме да прописваме стъпки. Това вече чуваме, че трябва да правим. Какви са стъпките обикновено? Диети. Опитваме една диета, втора диета, трета диета, четвърта диета. Да, диетата работи, ние почти сме влезли в тази наша рокля, почти сме стигнали до целта и самосаботаж. Започваме отново да стъпчем. Пак качваме килограми. Сега ще пробвам втора диета. После трета, четвърта, пета, някой ти казал, прочел си някъде. След това пак се тъпча, после почвам да ходя на фитнес, обаче казвам, не, тук този фитнес, какви мускули големи направих аз тук за 2 седмици, не е моя спорт фитнес. Отивам на йога, но от йогата няма да отслабна. Това въобще не е за мен тази йога, как ще отслабна от йога. Тръгваме да тичаме, след това да минаваме 10 000 крачки всеки ден, обаче лятото е горещо, зимата е студено, не, това не е за мен. Ето, опитах вече всичко и накрая казвате, аз опитах всичко. Ето, диети, тичах, всичко опитах. Обаче не става. Не става. Съдба. Така ми е писано. Писано ми е да бъда дебел. Това сигурно съм болен от нещо. Обаче не отивате да си изследвате нищо и така се успокоявате. Аз вече съм критическа, аз вече съм на тези години, аз вече така трудно се отслабвам, аз имам едър кокъл, моите роднини, баби, така нататък. Това е положението и прибираме роклята в гардероба и забравяме за нашата цел. И какво правим? Всъщност, какво сме направили до тук? Въртяли сме се като хамстера в колелото. И той непрекъснато прави нещо, обаче това, което прави, дали работещо? Не. Защото ние не знаем какви нови стъпки и действия да предприемем. Ние не можем да влезем в една нова реалност, да сбъднем някаква мечта, която до сега изобщо не сме смели да си помисляме, че може да я сбъднем с старите неща, всичко, което негативно, което носим, с едни такива модели от нашите баби, дето се вика, от нашите родители, защото 90% от нашите мисли, чувства, те не са наши, те са на нашите родители, ние сме ги взели от тях, разбира се, ние сме общували с тях. И това ни самосаботира. Това ни самосаботира към сбъдването на мечтите. И така, и забравяме за нашата мечта, прибираме роклята в гардероба и си оставаме такива и казваме, че ето това е съдбата. Разбира се, приятели, има житейски обстоятелства. Обаче, ако ние не правим нищо и искаме да променим това, което не можем, това, което можем, не го променяме, тогава вече не е виновна съдбата. Ето пак за килограмите. Примерно, 20 излишни килограма, обаче сте да речем на 50 години. Обаче казвате, как искам да съм на 25? Абе, как искам, що не съм на 25? Не, това е голяма трагедия. Как да ги променя тези години? Обаче не виждате, че сте повече килограми и може да започнете от това, което можете да промените. Има неща, които не можем да променим и ние се вкопчваме в тях често. Ама вижте какво можете. И го направете по нов начин. Станете един страничен наблюдател. Някакси се поставете в ролята на наблюдател, на зрител, защото ако ние сме на сцената, не можем да се видим на тази сцена. Обаче, ако сме в публиката или ако излезем и някакси видим това всичко отстрани, тогава вече това е като да влезем в една гора, да искаме да минем през гората, обаче нямаме компас, нямаме карта и не знаем какъв е пътя. Започваме да попадаме сред блатисти местности, стъмва се, появяват се някакви диви животни и също срещаме затруднения по пътя. Обаче ако сме над тази гора в един самолет и можем да я видим, тогава би било много по-лесно. Защото тогава виждаме цялата картина. Ако ние до тази цел, стъпка по стъпка си напишем какво трябва... Да, не винаги ще се случва. Ще имаме и самосаботажи, ще правим и грешки, ще опитваме едно, второ, но трябва да опитваме нови неща. Не можем с старите неща, с негативните убеждения, с детските травми, изобщо всичко това старо да вървим напред. Ние просто трябва да пуснем старото, което не е лесно. Този процес е дълъг. Това няма да се случи за един ден. С това трябва да сме наясно. И също е трудно да го направим сами. Можем да го направим в семинари, вебинари, книги, но ще бъде объркващо, ще бъде проба, грешка.
Докато аз мисля, че с терапевт, с експерт би било доста по-лесно. С човек, който е учил достатъчно, който е ставал и падал. Падал и ставал достатъчно пъти и може така да ви освети пътя, по който да минете. Не да ви каже какъв е пътя, но заедно с вас така, да, да имате да ви даде една по-широка гледна точка, една по-голяма перспектива, да видите голямата картина, защото сами ни е много трудно да го направим. И обикновено какво правим? Намираме наши приятели и познати, които имат същите проблеми, оплакваме им се, те казват, и при мен е така, и при него е така, и при нея е така. И какво правим? Ние затвърждаваме проблема и казваме, ето те всички са така. Ами не всички са така. Хората живеят в различни реалности. Аз имам приятели и клиенти, които обикалят света, които живеят живота на мечтите си. Те не са малко. Така че повярвайте ми, хората живеят в различни реалности. Зависи вие в каква реалност искате да живеете. И дали сте готови да се промените отвътре. Да станете по-осъзнати, по-зрели хора, да излезете от ролята на жертва. Защото в тази роля сигурно са 80% от хората, че и повече. Една жертвена позиция, този е виновен, онзи е виновен, всичко извън мен е виновно. Аз съм си добре, обаче всички други са виновни. Ако другия ми помогне, ако се промени, политиците се сменят, ако живея в друга държава. Да, понякога има трудности, но ако не се дават тези трудности, значи ние можем да се справим с тях. И е за добро. Нали сте чували, че когато някой ни каже не, Вселената винаги ни казва да. Или ни казва да, но не сега. Или ни казва сега е не, но това означава, че ще се случи по още по-хубав начин за теб. И ние трябва да се радваме, когато понякога не ни се получават нещата, които много уж искаме. Нещата така ви ги нахвърлят, може би ще се сторят хаотични, сложни, обаче пътя, през който трябва да преминем, за да сбъднем нашите мечти, да реализираме нашите цели, да направим промяна в нашия живот, е дълъг. Това е процес, който не може никой да каже. Много хора ме питат колко ще продължи. Никой не може да каже колко ще продължи. Но ако вие наистина искате да се промените, ако вие наистина искате да сбъднете това желание, да стигнете до тази цел, повярвайте ми, вие ще го направите. Както знаете, аз предлагам безплатни консултации, опознавателни, 15-минутни. Преди правех по половин час, по един час. Хората ми звъняха, искаха да чуем втори, трети път безплатно, искаха да бъдем приятели. Обаче това не е работа на терапевта. Защото там вече има един баланс на даване и получаване. И ако ти получаваш безплатно, ти не го оцениш. Забелязали сте, че ако някой нещо ви даде безплатно, кое искате повече? Това, което се плаща, което струва нещо, то ли ви е по-ценно или това, което може да ви се даде безплатно? Понякога това може да е едно и също нещо. И вие няма да го оцените, ако ви се даде безплатно. Защото има един баланс за даване и получаване, закона за баланса, и ние трябва да го съблюдаваме. Така че ви предлагам 15-минутна безплатна опознавателна сесия, за да прецените дали аз съм вашия терапевт. Аз да ви кажа как бих могла да ви бъда полезна и дали изобщо мога, защото аз не съм магиосник. И оттам нататък може да работим във Viber, в Zoom, удобно за вас и мен време, и да видим мащабната картина. Така да осветим това, което ви се струва трудно, невъзможно и изобщо свършете се с мен. Пишете ми на лични съобщения, задавайте ми въпроси, но само да ви кажа, че на лични съобщения, които получавам здравей, много си сладка и така нататък, хората просто ги блокирам. Това е професионална страница, аз съм психолог, така че хора, които са се объркали и са попаднали в някаква случайност в моята страница, веднага това е като никой примерно не може да влезе в вас, ако вие не го пуснете. Или пък ако поканите някой, той се държи неприлично, дойде с кални обувки, вие ще го изгоните. Го изпратя да си ходи. Така че очаквам да се свържете с мен за консултации, да ми задавате въпроси.
на които ще отговоря на лайв, вместо да правим безплатни консултации по час и така нататък. Вие да не знаете за този баланс, даване и получаване. Следващия път ще поговоря за него. Нека да проявим зрялост, отговорност за себе си най-вече, да уважаваме и другите. И по този начин ние ще живеем един по-осъзнат и по-щастлив живота, нали това всъщност е целта на живота. Това беше от мен, приятели. Чао, чао и до скоро!